Пътека на красотата в природата. Загледани в Деветашкото плато. Приятно ми е да се запознаем. Аз съм Старата мелница. Скритите в стените ми тайни разказват за смели хора, които се възраждат от пепелта на миналото. 6 километра, множество остри завои и безброй мечти довеждат една мелница от Крушуна до Карпачево. Старите стени пазят спомени за златните зърна на миналото и новите идеи на бъдещето. Някога млада и горда воденица, Старата мелница оцелява през бурни времена. Преживява преместване, преобразяване, забрава и ново възраждане като модерен център за знания и култура. Старата мелница е пътешественик. Била е разпиляна на части, пренесена на волски каруци, сглобена отново с любов. Видяла е електрическото чудо и отново намерила нов смисъл през 21 век. От воденица на река, през електрическа мелница до дом на мечтатели и предприемачи. Старата мелница преживява 3 различни живота. Всеки един по-вълнуващ от предишния. Тя доказва, че традицията и съвремието вървят ръка за ръка, стига някой да повярва в тяхната сила. Тя ни показва, че когато хората вярват в бъдещето, дори Старата мелница може да стане сцена на нови приключения. Може ли едно място да носи толкова много история и бъдеще едновременно? Старата мелница е отговорът на този въпрос. Преминете по пътека на красотата в природата. Загледани в Деветашкото плато и посетете Старата мелница в Карпачево.